В неделя, уважаеми зрители, 20.11.2011 година от 14 часа в Народното читалище Добри Войников ще започне двойно веселие на еднояичните близнаци. И ние тук в нашето студио сме поканили няколко двойки близнаци. А сега давам думата на семейство Игнатови, за да видим как те ще ни изненадат. Сега ще направим една турска песня. Размер 2/4. Yeah.
аплодисменти, аплодисменти за, за всички близнаци в студиото и за нас като публика, разбира се. Ние след малко ще се видим с вас, уважаеми зрители, а сега следват минути за реклама.